Здравейте, днес ще реагираме на някакъв човек, който се обезкосмява. Казвам го нарочно по-бързо, защото тази реакция заснемаме за трети път и се губиме. Не се бяхме наговорили как да излъжеме. Хората знаят, че никога не ги лъжем и затова наистина заставаме пред вас с гордо дигната глава да ви кажем, че тази реакция ще бъде заснемана за трети път. Незнайно как, два пъти вече файловете изчезват, реакция няма, но ние решихме да не се отказваме и да я направим за трети път. Записваме на две карти в момента, само и само да не изчезнат файловете, така че ви пожелаваме приятно гледане. А те изчезват, защото Жоро монтажиста ги трие, не искал да обработва така просто ти, аз просто никога не ти казвам, за да не се обезкуражаваш. Не ми пука. Жоро, моля те, смили се над нас, ще ти я платиме двойно, смисъл той. Днеска ще си играем на обезкосмяване за мъже. Ние обезкосмяваме ли се? Зависи къде. Да. Първите 100 човека, които напишат аре косъм, че в коментарите са най-яките. Абе, нашче ти е много гладичко отзад в момента. Е, да, защото съм с... Много добър такова. Чакай, аз ще се... Се едно галя бебешко дупе. И освен това, това са червени свичери, това са наши нови цветове свичери в Кунданс. Можете да ги откриете в описанието, защото Йони няма да ги сложи на друго място. Ще го слагам където си искам. Здравейте, джентълмен! Трябва ли да се правим на изненадени, защото аз за пети път чувам здравейте, джентълмен, и миналия коментар ми беше само един джентълмен ли гледа. Да, всички останали сме под... Аз или ти сме джентълмена? Ние сме един общ джентълмен. Така ли? Да. Добре, значи не се чувствам толкова тежко обиден. Ощетен. Или, нека използвам българска дума, здравейте господа. Господа. Господа е множественото число на Господ. Така че той има добро мнение за нас. Изгоряла ми едната кружка горе. И ти си загорял. Това видео е специално за мъже, но ако сте жена и сте решили да го гледате, останете до края, може да получите някакъв полезен съвет, защото знам ви жените как се обезкосмявате, или поне някой от вас. Голям сексист. Значи ние може да сме гладки като бебешки дупета. Ма хора, знаете ли как се натакова отзад? Сигурен съм, че всички момичета, които гледате днешната реакция, се поддържате и имате висока хигиена, за което много ви благодарим. Да. Това в днешното видео ще покажа цялата си родина и как се премахвам космите на чатала, задника, гърба, гърдите, ръцете и краката. Ева, започваме с тежката артилерия. Да. Нямам търпение да видя как този непознат за мен човек в YouTube ще си бръсне чатала. И аз нямам търпение да го видя за трети път. С това видео целя да помогна на вас, мъжете, защото когато бях малък, нямаше кой да ми каже тези неща на мен, а това впоследствие ме накара да повиша своята увереност, да повиша своето самочувствие и да се чувствам по-добре в кожата си. Ето вече сега тук като съм нула номер и се чувствам много уверен в себе си и знам, че се представя перфектно в тази реакция. Аз искам... Направо съм се надъхал ватенце. Искам да ти отрежа тази част от главата и да си направя килимче от нея. Защото е някакво много мекичко. Ма брат, чуваш ли се, нали сещаш, че то след два дена ще набъбне коса пак? Е, като го отрежа няма. Иначе трябва да го бръснеш. Сигурен съм, че като почне да ти правя така отзад, ще набъбне веднага. И след края на това видео най-вероятно ще знаете повече за мен, отколкото всичките ми бивши приятелки взети заедно. Значи не е бил близък с тях. Те никога не са виждали голото му избръснато тяло на гол охлюв. Дупенце. И евентуално майка ми, която ми е сменила на сраните памперси дълги години, така че тогава тя го обезкосмява. Останете с видеото. Нека да започваме. В някаква тенденция съм, че всичките, които са по-млади, в смисъл новото поколение, се развиват много по-бързо физически, отколкото примерно аз съм се развивал, отколкото ти. На мен ми опада косата на 15, това е бързо развитие. Но в това не, няма нищо лошо. Аз съм... Тази болест не пита на колко години си. Това болест да. И не се бърши от мене така. Но освен това, мачай, аз съм се развил супер много и супер бързо в всеки аспект. Разказвал ли съм ти как на 20 години отглеждах трима студенти в Англия? По три пъти на ден. Не, да. Става въпрос, че няма да се чуда, ако видя бебе, което е на 2 годинки с косми. По тялото имам предвид, защото са, нали, им растат по косичката, по главичката. Брат, да. На мене се още не ми растат косми по главичката. Ти лут ли си? В смисъл ти знаеш. Та моята рутина включва две фази. Фаза номер 1 е постригване и фаза номер 2 е бръснене. Но преди това искам да дам няколко протипа, т.е. съвети за професионалисти. Съвети за професионалисти, значи ти можеш да си професионалист в обезкосмяването. Да, си, той си избръснал три пъти гази и вече професионалист се води. Аре, беги тук. Първото нещо е подсигурете си добра светлина, защото ако е тъмно, остават просто такива дълги косми, които стърчат и не е секси. Моля, дългите косми да не са секси. А на това какво му викаш, тапако? Може ли пак да дигнеш? Да, готово. Косата. О, да.
Мале, това е много дълго, бе, човек. Следващото нещо е температурата. Лято време пускам климатика в другата стая и оставам вратата на банята отворена, за да може да влиза хладно. А зимата имам такава малка печица, която слагам в банята, за да може да ми е топло. Какво означава печица? Значи, виж колко държи на климата в банята да е умерен. Да. Винаги иска да има баланс. Една малка печица си слага в банята, пуска душа и край. И те така му падат космите. Толкова епилация. Толкова епилация, да. Като ако зимата, кожата ви, самата ви кожа е настръхнала и я пръснете отгоре, после става лилави, врастват косми и така нататък. Лилави какво косми? Лилави косми. Значи ние три пъти вече се чудим какви са те лилави косми, още не сме разбрали, така че, скъпи приятели, може да пишете в коментарите дали на вас ви се е случвало да имате лилави косми. Ти като човек, който си е боядисвал косата много пъти, кога имал ли си такъв проблем с отцветяването на косата? Единственото лилаво нещо, което съм имал, това беше моята кола, която аз боядисах лилава. То още имаш. Ама аз имам три коли. И това не е хубаво. А през лято просто като почнете да се изпотявате и машинката спира да хваща, така че подсигурете температурата да бъде окей. Следващото нещо е да инвестирате в... Ето, значи това е като наркотик. Колкото повече го взимаш, спира да хваща. Да. И машинката. Колкото повече се бръснеш, спира да хваща. Чакай, че искам да чуя за инвестицията сега. Да инвестираме в какво е това. Ето такава гъба, защото след като се избърснете, после се къпите с нея, тя увлажнява кожата. А ако насухо го правим, смисъл, ти по принцип като се къпеш, това неимоверно увлажнява кожата, защото се къпеш с fucking water. Абе, тук инвестицията е тежка, така че представям си вече, нали, инфлация има, влизаме в аптеката и изведнъж идват от TBI, BNB Paribas, искате ли гъба на изплащане? И премахва мъртвите кожни клетки и после когато космите започнат да растат наново, не излизат по три от една дупка и да стават лилави, враснати косми и всякакви такива ги дори. Абе, този човек да не е някакво извънземно. Растат ти по три лилави косъма от една дупка. Забравих да кажа, защото в първата реакция споменах, че ако му загледате прическата е много крива и не знам дали той сам се подстригва. Чакай, и аз ще бъда съпричастен към него, да. Вземете така гъба. Та друго мисля, че не се сещам. Ако ви е неловко да гледате тази реакция, спомнете си как ние я гледаме за трети път. Заедно. Ох, това косми ли са? Йоу. Искам да кажа като дисклеймър. Предполагам, че ще има много коментари от сорта на това колко голям гей съм. Глупости! Аз не мога да кажа. Аз му виждам само лицето. Може и да е по-нисичък гей. Има ли значение височината? Да. Важно, че е свещен човек. Свещен човек. Това, че нямаш косми по тялото си, не те прави свещен. Но какво пречи да си голям, малък гей, какъвто гей поискаш? Важното е да си гладък гей. Епилиран гей. Конкретно на това видео няма да отговарям на нито един от тези коментари. Целта ми с това видео е да помогна на мъжете и на момчетата, които ме гледат. Ми това е малко гейско. Но ма крива прическата, нали? Крива му е, да. Просто не мога да се сдържа да го кажа. Еми, човека не може да си следи пасичките косми навсякъде по тялото. Той затова ги маха, според мене. Защото иначе трябва да се старае да не са криви. А нещо няма да е криво, когато го отрежеш. Питай Тион Грейджой. И ако успя да помогна поне на един човек с тази рутина, това ще ме направи щастлив, така че ако пишете такива коментари, най-много да ви блокирам или да ви изтрия коментарите, но няма да отговарям конкретно на това видео. Та нека започваме, както казах, първата фаза е постригването. Виж как бяга пред вятъра. Ако напишете хейт коментар, ще го изтрия или ще ви блокирам. И ти правиш същото в момента. Сега ще почвам да ти пишат хейт коментари, да видят дали ще ги изтриеш или блокираш. Пишете хейт коментари, няма да ги трия. Нямаме проблем. По принцип имам стратегия, започвам от врата и вървя надолу. Той има чак стратегия. Ние сме се обезкосмявали. Не веднъж. Не два пъти. Не и два пъти. Не и три пъти при това. Да, смисъл, аз съм се обезкосмявал, той се обезкосмявал. Не сме се обезкосмявали заедно, не сме се обезкосмявали един друг. Да, беше важно уточнение, но... Хората усетиха, че излъгах май тук. Но никога не сме имали стратегия, или поне аз не съм имал стратегия за бръснести. Сега, първо левия фланг, после ще мина от тук, тида в Ленинград, ще влезна в дупето. Не, през прохода се минава и тогава. Да, в Гранд Каньон. Включвам машинката и първото нещо, което правя, взимам костите ето тук. Защото е много грозно, когато на някой просто камо се подават косми като пуловер от тениската, супер грозно. И той нямаше никакви косми там. Само деца има червено петно и ще му се подава червено петно ето тук. Ние да спомнем ли на хората, че той това го прави всяка неделя? Той ще го каже, вместо да ходи на църква. Та следващото нещо е гърба, по принцип аз от тук, не знам дали се вижда, да, вижда се, от тук надолу нямам косми. Ако имах, просто щях да викна някой да ми помогне. Мамо! Come here!
Ей, мръсник, да му махне космите от гърба. Е, да, ти за какво мислиш, че аз викам майка? Не, мамо, не, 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 не. Шегувах се. Моля ви, госпожо Кръстева. Петрова, вече те се разделиха с нашите. Моля ви, госпожо Петрова, май майка ми се раздели с баща ми, обаче продължава да е Светославова. Ама разведоха ли се? Естествено. Е, не, майка ми искаше да си вземе нейната си фамилия. Ами майка ми я мързе, защото трябваше да си сменя всички документи. Освен това, Светославова внася много повече респект от Цанова. Е, Цанов вече е елитна фамилия, ама тогава не беше. Имам само ето тук и нещо, което правя следното. Просто включвам машинката и с ето тази ръка си помагам, подвигам се ръката и минавам косните ето така. В смисъл, ако той не ти покаже движението, в което ти трябва да си хванеш тази ръка, за да изместиш, ти най-вероятно няма да се сетиш, че можеш да си повдигнеш ръка ти да го направиш това. Е, той нали за това прави туториал, иначе какво да кажа? Обръснете се, знаете как, чао. Това беше всичко от мен за това видео. А само на мен ли така ми се струва? Или той има такава тъмна точка, която не вижда, минава от всякъде и се образува едно петно с косми на гърба му? Ами не знам, не знам какво е това, ама не е окей. Следващото нещо, към което преминавам, са гърдите. Обаче забелязвам, че той първо си обезкосми Адамовата ябълка и после гърба. Ма няма да се обезкосми тук целия отпред. Първо тук една точка, после гърба и после надолу. Е, това е стратегията. А добре, той защо? Окей, той сега прави туториал, ама не можеш ли да изчака примерно да му излезнат наистина косми и тогава да мине с машинката, защото то сега като мина с машинката няма никакъв ефект. Не, защото, както ти каза, той го прави това всяка неделя. Ама той го прави това всяка неделя, ама като иска да показва на хората, нали, трябва да има материал, който да махне да бъде по-ясно за зрителите. Ма това трябва да означава, че ще пропусне една неделя, той не може да понася да няма косми. Няма значение, се жертва за аудиторията, за YouTube, чак за света. Ама моля ти се, чак такава голяма жертва да направиш. Уиграй си с огъня. Не знам и тебе ли те втреси такова? Да. И много внимавайте около зарната, защото там остават такива дълги стърчащи косми. Не е секси. Бат се чули, не е секси. Ние си правим една и съща реакция и си говорим едно и също. Та, гърлите са готови и между другото в началото знам, че когато започвате с обезкосмяването на тялото. Той изглежда се едно си е свалил кожата. Да бе да. Е така изглеждаше Анди от Анди Студио, като си махна татуса от гърба му. Нали си беше написал Иван Петър на гърба и после Дани или Дени, не знам, почна да го търка. Дани или Дени? Да, обаче ти казвам, беше, ама почти му се беше свалила кожата. Разбираш ли, беше адски червен и те хората, ако са гледали това видео, ще знаят. Трябваше да си татуира гадна порода. Що? Еми, защото Азис има една такава татуировка. Искаш да кажеш, че гадната бължка порода ще бъде по-сексапилен татус от моето име, така ли? Така ли? Защо се заяждаш така с мене? Ти се заяжда с мене. Това са толкова токсични отношения, Йоан. Цено да ти кажа муци вместо в мъци. Трудно е, супер сте несигурен, не знаете как да го правите, но искам да ви успокоя, че с времето всичко се получава. Ключът тук е да не оставите космите да стават много дълги. Т.е. аз правя тази рутина във всяка неделя, веднъж в седмицата и ми отнема около час, час и половина. Голяма инвестиция в себе си. Един и в гъбата, естествено. Да. Значи един от двата му свободни дни, почивни дни, той гледа как ги оползотворява. Прави си неделен маратон с бръснене. Какво ли прави после с космите? Пълни си ги във възглавница. Или ги продава на перука. Естествено, косъм е много скъп. Е, дама, ако е с корен... Ти знаеш колко пари можеш да изкараш от това? Дама, не, не знам. От това нещо, защото е много тънко, нали? Чува, като си късам косъм, как прави цък! Е, може да ти използваме косата като Ханко, брат. Не разбирам. Е, знаеш ли историята, дето взима една пръчка, показва на синовете си и фраси я чупи. Да. И казва, че нали, като са един по един, се чупат лесно. И след това фаща много такива пръчки, съчки пръчки сета, и не може да ги чупи, казва, ето, като сте единни, няма кой да ви пречупи. Да. Затова... И всички са се разделили. Но преди 5 или 6 години, като започвах, началото ми отнемаше над 3 часа, но всичко с времето и правя го неделя, защото просто подготвям тялото за през седмицата. Какво прави с твоето тяло през седмицата? Какво работиш? Искам да знам. Не бе, ние не сме тук за да съдим. Да му потърсим ли обявата в АОБГ? Е така, от чист интерес, професионален. Адам търсева. И както казах, ключа е просто да не оставите космите да растат много дълги, защото тогава става трудно. Сега преминавам към корема, тук слагам предпазител. Една втора или 0,5, т.е. половин сантиметър. Ама ти за да сложиш предпазител, то това даже не знам дали се води предпазител, ами това си е примерно номер, колко да са ти дълги космите. Да, но е и предпазител, защото да, можете... Да, то е предпазител. Ама ти представи си какви косми трябва да имаш на корема, за да минеш с това и да ги махнеш. Е, ако е 0,5, това е де-факто 5 мм. Трябва да си оставиш 5 мм от косъма, след като го минеш. Е, да, ама ти колко дълги косми може да имаш на корема, за да минеш и да останат 0,5 мм и космите. Това е толкова смисъл. Какви косми трябва да имаш на корема?
корема. Аз мисля, че имам по-дълги косми на корема, по принцип от 0,5 мм. Ти нямаш от си още мъничък. Ти пеше ми кажеш. Ма... Но съм си голям даже. Да, не. Сантиметър. О, как се оля. Ма какво направи на бати момченцето? Поля ли се? На бати мъжа се поля. На бати мъжа поля ли се? Искам да оставям малко косми. Кво, изчисти ли го? Да. Защото просто искам да оставям малко косми по корема, защото самата ми преса стои по-добре, когато има съвсем малко косми. Карам нагоре. Ами това е противно на цялата му идеология. Кво беше? Трябва да си махнеш всичките косми, изглеждат много грозно, пък са изведнъж на корема не. Какво излиза? Трябва да си без косми. Ама да имаш косми. Кога надолу, или по-скоро така надолу. Майко мила. Та коремът е готов, сега преминавам в областта над големия Марто, ако ме разбирате. Над... Да видиме, най-накрая стигнахме до чатала, да видиме дали ще направя... Тук използвам машинката, не го бръсна, защото там ми стават ужасни враснали косми. Така че просто минавам с машинката и самата област, където е от скротома надясно. И какъв изказ, какво нещо. Все едно за операция се приготвя, ще му махат апендисита. Точно където се търка бельото и бедрото, не знам дали може да ме разберете, няма как да покажа, за съжаление. Отново, в посока нагоре, взимам косите над чатала. Тя машинката се задръсти. Да. Так, тази област е готова и между другото искам да кажа точно тук да го вметна, че никога не използвайте машинка върху вашите тестици, защото просто кожата там е супер финна и минава между тези малки зъбци и те захапват. И край с поколението на Марко. А правиш това нещо само веднъж. Всъщност аз съм го правил над 10 пъти, защото съм глупак. Та, време е да преминаваме към задната страна. Ох, колко е горе. Разбира се, че ще бъде най-щастлив там. Ами даже видя ли го как се плесна? Да преминаваме към задната страна. Отново в потока нагоре минавам и просто когато стигна до цепката, ако ме разберете, така леко... Не, те разбирам. Искам да ми обясниш какво означава цепката на задната страна. Абе, да. Ти не забрали, че тук той си дигна дясната ръка и в нея нямаше машинка. Преди малко да реши машинката с дясната ръка. Е, той си я фаща с бузите, за да може да ни ръкомаха по... Да, това така... означава ли, че машинката е там, където трябва? Отварям с едната ръка настрани и минавам нагоре, но много внимавам да не стигна близо до дупката, защото още веднъж правиш това само веднъж. Машинката се е превърнала в мъртвоебец. Да, ма виж какъв е щастлив. Отварям по средата. Ма то като го отвориш вече не е цепка. Ма то виж, че машинката всъщност става за вибратор. Еми не знам, нито съм ползвал машинката по този начин, нито съм ползвал истински вибратор, така че не знам. Ма ти си иска, нали? Нямам нужда. И тук между другото искам да кажа, че освен задника минаваме областта над него, точно където е гръбначният стълб, отстрани от двата края, където са еректорите. Минаваш там около дисковата херния и продължаваш към петното на гърба ти. Най-ниско, т.е. където е вашия кръст, защото там растат едни такива като мъхове, които изобщо не ми харесват, така че също махам и там. Че той никога не ги вижда, откъде знае дали му харесват или не. Марто! Марто! Та сега преминавам към задното бедро. По принцип преди правих следното нещо, минах с машинката задното бедро, а друга останалата част от краката я бръснах, т.е. предното бедро и прасеца. Задното бедро. Той само на единия крак ли маха на задното бедро? Той може да е еднокрак, ние не сме му виждали двата крака в това видео. Ма значи, не мога да го разбера. Минава се само с машинка в задното бедро, а предното бедро си го бръсне. И така, де-факто от тялото му бедро, едната част е само с машинка, другата е гладко избръсната. Абе, не осъзнаваш ли, че нещо, което гледаме, всъщност е много тежко психическо устроено. Едва ли човека има някакъв медицински проблем, но намирам състоянието му, тая мания да няма никакви косми и това да го прави всяка седмица за малко обсесивно, да. И хлъзгаво. Да, което е хубаво, но обсесията не. Но в последствие, понеже космите ми са много твърди, когато ги бръсна от една дупка излизаха по три, така старчаха и беше супер грозно, така че... Това са били пишки, да. На типа, сега какъв искаш да кажеш, че човека от едната дупка да му стърчат три. Те по принцип се таковат, не че оттам таковат. Просто можеш и си го представиш, да стане една забавна сцена. Ама не мога да си го представя. Еми като нямаш въображение, кой ти е виновен? Ти. Защо пък аз? Ами защото не ме стимулираш достатъчно да въображавам. Не ти машинка. Свивката точно зад коляното, защото там са проблемните зони. Долу в посока нагоре, минавам цялата за бедрица. Сега преминавам към краката, слагам го
Ето тук на мивката. Ние не виждаме къде е тази мивка, Марто. И по принцип не съм космат пичага, но точно краката ми имат супер много косми, не знам защо така се получава. И тук проблемните зони са капачките, т.е. внимавайте около капачката всичко да бъде окей. И долу глезена, където ви стои чорапа, защото е много грозно. Когато сте сложили къс чорапи, се подават косми оттам. Ама той много следи за това колко грозно да ти стърчат косми от тук, от там. Ама какво значи да оформяме там? В смисъл, той нали ги маха изцяло навсякъде. Какво значи да оформяме там? Той като си махне целия крак, в смисъл... Може си рисува пишки с това. По бедрото. Така че внимавайте как го оформяте точно там. На другото място, където махам космите, са на самото стъпало, на големия пръст, на малките пръсти. Косми по стъпалото? Аз, знаеш, като бях малък, ме учеха, това не знам дали е вярно, но когато бях по-мъничък, да, ти нямаш косми по стъпалото, като бях малък, ме учеха, че като се бръснеш, в смисъл като си бръснеш ръцете, краката с самобръсначка и космите ти стават още по-твърди и още по-големи. Да. Това така ли е? Да. Ами той тогава защо се бръсне? След малко ще го видим как наистина си се бръсне. Ама той, представи си, че ако сега се бръсне, бръсне и после се остави примерно 3-4 месеца, сигурно ще е като, като жаба хатяне, ама той май не е много вкусно. Ами изобщо не е космат. Като голямата стъпка, примерно. Става въпрос, че той просто той не дава шанс на космите да се покажат колко са твърди, защото постоянно е джи. Дама според мен, ако ходи на кола маска, което е доста по-болезнено, но все пак, ако отиде на кола маска, може да си позволи да го прави това нещо не веднъж седмично, а по-рядко. И космите изобщо няма и да му растат. И така, какво ще прави всяка неделя? Не знам. Ти знаеш колко е гадно да свикнеш с някаква рутина и изведнъж щак изчезва. Погледни на мен, аз бях изпаднал в депресия. Да, играех всеки ден футбол, бам, операция, няма футбол. Просто е запознат с мен, не знам. Ма аз бях изпаднал в някаква рутина. Аз много често съм изпадал в някакви рутини. Бам, отивам в Англия, нова рутина. Бам, прибирам се тук, нова рутина. Ей, постоянно смяна на рутината. И от тогава готвиш всеки ден мусака, пиле с ориз и карначета с картофи. Ми, имах такава рутина преди да си станем по-близки с тебе. Аз откакто сме си по-близки, почти не готва и така спестявам много пари, защото пазарувам по-малко. Хора, спрете да пазарувате. Знаеш колко е скъпово. За една вечеря с Чонси, общо сигурно 120 лева съм оставил. За някакви глупости. Да. Ако излезеш на ресторант, буквално можеш да хапнеш за... Еми да. Ей, сега ако направя... За 100 лева. Сега ако направя една мусака, примерно, за да ядеме аз и ти от тая мусака, ще отидат сигурно 50 лева. Самите съставки за мусаката може би ще са 10, ама останалите ще отидат за някакви един кашкавал, да взема кисело мляко, такова, докато ако си вземе два сандвича от Subway, 15 лева и сме готови. Да. А да не говорим, че това ти спестява, извиняваме се, че няма нищо общо с темата, но... Но е по-интересно. Но е по-интересно. Какво? И се замисли, че ти после ти цапаш чини, тави, прибори. Това после трябва да миеш, да губиш си времето, вода. А това после само събираш, так и хвърляш. Ало? Ало, къпем се. И на самото настъпалото, където е разстоянието между пръстите и предната част на глезена. Минавам капачките, минавам около глезена, минавам стъпалото. Айде, помогни, бе! Подсуши го! Ес, какво? Нали го държа аз? Later. И мало да става. Перфектно. 12 seconds later. Е, май, толкова не сме го селивали до сега. Дефинирай сме. Знам, че нещата се оправят с духане. Ама не духаш където трябва. Eventually. Ямете кудасай! Ми извинявай. От твоята уста това е много рядко срещано, но не го приемам. Значи повече няма. Няма ли ми приемеш извинение това? Не. Първото нещо, което правя, пълня мивката с врела вода и запушвам, разбира се, за да може да не тича водата. Та, има някои неща, които само постригвам като гърдите, но има някои неща, които само бръсна, т.е. не постригвам предварително като ръцете. Бах ти това, колко е комплексно. Ама защо? Тука подстригвай бръсне, там бръсне без да постригва, там постригва без да бръсне. А ти представи си колко зони са това. И ти трябва да помниш навсякъде къде трябва да мине с бръснач, къде с машинка. Е, прави го е това стотици пъти. Всъщност стотици пъти, не знам, защото я представи си колко са 100 недели. Ми 2 години. Всъщност да. Може повече. Но първо започвам с мишниците, без да правя реклама. Това е шейвинг крима, който използвам, т.е. пяната за бръснене. Плапам отзапаната ръка. Така, леко, просто в мивката правя следното движение в водата, за да може да измия това, бръсначката. И започвам
Обаче трябва да кажа, че го прави доста така пъргаво и бих казал опасничко. Да, безстрашно. Защото аз така като съм се бръснал, аз в една от миналите ни реакции на същия контент, която не е качена, казах, ама винаги когато си бръсна ръцете, примерно, става някаква раничка някъде, в смисъл винаги се режа. Е, да, нормално. Аз много път съм се резал. Да не говорим тук, до... сигурно съм пролял 3 литра кръв. Рязал си патката? Да, но не по този начин, който ти си мислиш, ами докато исках да изглежда перфектен. А то разбра, че проблема не е в косми. Минаваме латисимуса от тук, защото просто дефиницията става по-добра. Отново минавам около зърната. Е, тук вече е опасничко, тук ме е страх даже да гледам. Защото, както казах, там остават такива гадни косми, които аз не искам. А какви са космите, които той иска? Хубавите косми. Той мислех, че мрази всякакви косми, освен на косата му от едната страна. И на брадата. Обаче гледай колко се старае никъде да няма косми, винаги тук да оформен, тук съвсем малко косми, не знам си какво е. И в същото време брадата му е много неоформена. Е, фетишевата. Та мишницата е готова. Както видяхте, караме на контра. По принцип, ако сте новобранци, не правете на контра. Има нещо беличко по брадата останало, но няма да се задълбаваме в това. Глупости, не. Никъде, защото ще ви станат ужасни, враснали косми, ще ви станат лилави, просто не го правете. Той им изпитва някакъв ужас от това космите на човек да не са лилави, въпреки колкото невъзможно да ми звучи това. Защото те космите си косми и то дори нещо да е лилаво, ти не... Не знам, аз не знам той как... Сигурно иска да кажеш, че там където започва да расте косъмън, не може да избие и се появява някаква лилава като раничка. Да, като пъпка някаква лилава. Сигурно е това има предвид. И проблемите зони при мишницата са, ето тук, искам да внимавате с ето тази част. Ами той се наряза. И той ли щолко? В смисъл на няколко места той си накълца под мишницата, да, се едно е... Батика сапина. Да, в месарски магазин. Ето тази и ето тази тук и за тайно косо, между другото. Даже видяли, тук имаше малко кръв, той като направи така и я махна кръвта. Не, размаза си я по мишницата и по пръстите. Сега светлината на камерата се вижда лошо, но в реалния живот е абсолютно гладка и особено вече след като се изкъпя с гъбата, както казах, и премахна мъртвите кожни клетки, всичко ще бъде окей. Аз не знам с това бръснач как цялото ти тяло не е мъртва кожна клетка вече. И ето тази е тук, също има много косми, внимавайте, така че да не оставяте такива, които... Просто остатъчни косми и, както казах, латисимуса, за да може когато правиш преден лат спред, латисимуса да ти изглежда този V-taper. Нещо, нито една от думите в това изречение не успях да хвана. Изгубих нишката. Латинус нуса. Не знам какво означава това. Не знам какво означава това. Да бъде по-окей. Със снимах цялата дясна ръка, или поне така се мислех, но не бях натиснал копчето за записване, защото просто съм доста тъп. Дарах много хубави съвети там, но сега не забравя нещо. Единият от съветите беше, че чувството след обезкосмяване е страхотно. Най-вече при обличането на вашите дрехи. Ако обличате чужди дрехи, няма да стане, но вашите дрехи. Лягането в леглото и тъна. И виж как вашите дрехи, но лягането в леглото все тая, че е легло. Еми той нали нещо работи, дето не знаеме какво е, ама тялото му трябва да е гладко през седмицата. Така че... Другият съвет беше свързан с това, че обезкосмяването не се прави единствено с цел подобряване на външния вид, но и от хигиенна гледна точка не задържате бактерии и микроби. Всъщност, ние каквото и да правим, задържаме микроби навсякъде. Това са микроорганизми, които ти не може да направиш така и те да се махнат или да си само в космите. Бактерии, микроби, не се потите толкова и не сте диваци, току-що излезли от джунглата. Тук си проличава личното му отношение към нас, хората с космия, чай да... Е, тъп, аз почти нямам. Знаеш ли, че дядо ми последния път, като ме видя, ми каза да спра с фитнеса. Тихо ма угли. Защото съм имал много вени по ръцете. Аз викам, че не хода на фитнес от половин година сигурно. И той да. Но то всеки има вени. Е, не, аз преди съм нямал толкова, ма много са ми избили вени по ръцете, което е гадно, защото в принцип, ако нямаш вени по ръцете и се пореже с нож, няма проблем. Ама така има. На лявата ръка, така че първо намокрям ръката. А така ме яд, че загубих тези кадри, но няма значение, вече е минало. И яда му не минава много, не му трябва много време да му мине. Да, ама той как знае, че е изгубил тези кадри, за да го каже в момента. В смисъл, той снима, изведнъж казва, изгубих тези кадри и чак... После при обработката е видял, че ги е изгубил тези кадри. В смисъл, аз тук не навързвам логика как в лайфтайм той знае, че... Защото току-що каза, че е видял, че е спрял да снима. И той явно знае кога е спрял да снима. А той като е видял кога е спрял да снима, що не е пуснал камерата, за да знае точно кои кадри е изгубил. Питай него, ние сме Адаши, нямаме общо съзнание. Абе, Марто. Слагам горе-долу ето толкова пяна за бръснене и започвам да мажа ръцете. Ето така. Абе, инвестицията в такава пяна... То даже е гел за бръснене това. Да, в такъв гел за бръснене не е ли повече отколкото гъбата? Еми да. А защо не спомена нищо за това, но трябва да инвестирате в гъба? Е, защото това е очевидно, докато за гъбата не. Аз примерно не ползвам гъба. Е,
тук като се къпам и ти не ползваш гъба. Еми, защото нямаш. Минаваме раното, защото него не го минах с машинката, но сега ще го пръсна. Мажа ето тук ръцете, защото както казах, бръсна и пръстите. Това е маняк. Бръсна пръсти, бръсна пръсти. Бръсна и пръсти, звучи странно. Той се превръща лека по лека в бял бродник. Да. Та, не знам дали може да видите, да, окей. Мажа се целия. Записвам ли? За миналата ръка казах, че... Ма е много сериозен, много, много целеустремен в това да ни говори някакви неща и изведнъж това да записвам ли. А защо каза, мажа се целия и се намаза само едната ръка? А? Той се маже лека по лека. Айде да боравим по-добре с думите малко, а? Мажа тяло, мажа тяло. Кожата ми по принцип е свикнала, защото супер много време, че ми прави тази рутина, да я карам на контра. 6 години. Това са повече от 100 недели. Еми... Това са 300 недели. Да, 300 плюс. Но вие може да не сте толкова големи късметлии в началото, като започнете, така че почнете надолу и аз така почнах. Но последствие, както казвам, кожата свиква и ви е по-лесно да бръснете на контра и да става по-гладко и по-бързо. Минавам рамото. Той си бръсне рамото. Има косми по рамото. Леко с мантуто става. Сега вече минавам към ръката, не искам да навеждам камерата по-низко, за да не ми флагнат видеото. Е, няма, те няма да видят нищо. Но мисля, че ме разберете мисълта, сега вече карам на контра самия бицепс, ето така, по този начин. Значи рамото не е на контра, ама бицепса го кара на... Абе, на каква човека... е логиката? Съзнанието му е заето от някакви много за мен... Добре, къде го е учил това? Еми от клипчета в YouTube, ние как се учим? След една година наш квиш сме като него, голи оклюви. Се гушкаме и... Да, се предалям един друг. Да, представям си, идвам до тебе, гушкам те и то... И се лепиш на тавана. И ми изстрелваш. Асансьора не работи, какво да правя? Ела. И за хората, които ви е трудно да стигате ето тази част на ръката, в смисъл ето тази част, просто дигате ръката ето така, гледате се опред в огледалото, както правя аз, и правите следното нещо. То ние така виждаме по-добре коя част. Ето тази част, всъщност, ето тази част. И накрая прави някакво... Абе, всъщност, ето... Ето тази част на ръката. Попрежда. О, Боже, Йоане! Всъщност, ето... Ето тази... Ето тази част на ръка. Това е много интерактивна реакция. Ето... Ето тази част на ръката, виждате ли ми? Айде да не си щупиш врата. Валър Смогурлис. Това е една гръцка песен. А това, което искаш да кажеш е Валър Моргулис. Валър Смогурлис е Варалинас, Моргулинас. Ето така. Сега преминавам към пръстите, отново на контра, просто минавам ги ето така. Дано се вижда, да, вижда се. Не, не вижда, това е центъра на кадъра, никакъв шанс. Какво значение има дали ще си обръсне шибаните пръсти нормално или на контра, бе, брат? Човека е професионалист. Ето този големия пръст, ето така. А, големия пръст наопаки. Вижда ли се? Не се вижда. Как вижда ли се? Тук малките пръщата. Кои са малките пръщите? Този пръст е така, тук малките пръщите. Те, аз като ги сравна, мисля, че този е по-голям от този. Да не говорим за този. Еми той има едно малко пръщче, котрето. Не, котрето е Лорд Белиш. Ай, браво! Со, те вече не са много малки. Всъщност, тези кебапчета. След това минавам ръката, отново на контра. Значи котрето нормално, безимения на контра, средния също на контра, този нормално и този задължително на контра. Не, той е кола маска. Последния. Склонец. Обаче за зъби. Да, склонец. Смисъл самата длан, всъщност дланта не беше отвътре, няма значение. Финавам към ръцете, както може да видите. Той човек дали ще е щастлив, ако му подарят за рождения ден, примерно пакет за лазерна епилация? Ми той е много скъпо. Дали ще се зарадва? Ми мисля, че не, той не помага чак толкова много. Ама проблема с фотоепилатора е, че не можеш да се светкаш на контра. Е, много пакет е така. Понеже космите са къси, супер лесно излизат, но ако имате дълги косми, както казвам, не ги оставите да станат дълги, защото това става мъчителен процес. Тоест, ако имате дълги косми, не ги оставите да станат дълги. Ето както може да видите, взимам ги така. Вече като стигна ето тази част, за да бъде на контра, трябва да мина от този край. Ето видя ли, той правеше така, но като мина тази страна, почва да прави така. Е, той нали и задното бедро е само с машинката, предното бедро, половината на контра, половината не, а на капачката си оставя косми. Да, абсурдно на капачката си оставяш косми. Не бе да му пазат меко, като падна на колене в фитнеса. В работния процес. И правя следното. Сега много ключови моменти, проблемните зони на ръцете са ето това тук.
Че защо? По-различното там, а чай той ще ни каже. Виждали се? Минавам го цялостно, защото тук остава такива дълги косми, защото просто самата бръсначка влиза по-трудно там. Ако си така, сигурно влиза трудно. Но просто ако направиш така, не мисля, че би ти създало проблем. И дискомфорт. Ти не го учи. Той е минал през 325. Ние коментираме, ние сме реактори. Най-великите при това бих казал. Ето тази част на лакътя. След това правя също и за нагоре. Ето тук лакътя. Правя пълна обиколка. Това видео ще се казва мъж си бръсне четава. Защо не жена си бръсне четава? Не знам. Ето така. И след това минава ми самия лакът. Но внимайте там, защото кожата е по-груба. И той много внимава, няма що. Дори да е по-груба там да се порежеш, не смятам, че ще усетиш болка, защото това е едно от местата в човешкото тяло, където той е мъртва кожа и не усещаш смисъл, нямаш такива нервни окончания, колкото и да го стискаш силно, не усещаш нищо. Да, обаче той е на сгъвка и по-трудно зараства раната там. Примерно, ако е тук се порежеш на пръста, по-трудно ще ти зарасне, защото седи на сгъвка и не може да диша раната. Това го научих в Англия, когато трябваше да превързвам един от студентите си на твоите години. Аз съм се порязал така. Жалко, че не съм бил там, щях да се погрижа за теб. Не, не съм научил фан. И може да се порежете. След това оформям перфектно китката, където стои часовника, защото това е много важно и се забелязва. Първото нещо, което се забелязва, ако сте пропуснали косми там по ръцете, и дори ръцете ви да са гладко избръснати. Брат, поста! А, супер! Ей, какъв поддържан човек! Леле! Много чубака. Да, колко часа между другото? Я? Не мога да видя от тия косми и циферблата. Ау, боже. Избръснат ти, ако точно тук имате косми, все едно си прецакали цялата работа. Да, идва човек. Това се е случило между другото десетки пъти. Идва човек на интервю за работа в Кундан. Здравейте, аз съм Стоил, примерно. Гледам му ръката. Довиждане. Чао, Стоил. Няма да правиш тениски с тия косми. Буклук такъв. След това отново повтаряме ето тук и в другата посока. Ето тук на кокълчетата, дано се вижда, да доискусира ръката, да стане направо гладка като ламарина. Е, не знам дали ламарината е най-добрия... Еми гладко е. Пример. Но да, не, по-скоро като главата на Йони отзад в момента. Чай, че ми блесна. Отблесна оттам и се заслепих малко. Просто пред мишната само го правя, на горната част не го правя, минавам ето така, настрани. Това да може да стане наистина от нулата и ставаш гладък като ламарина. Отново минавам още веднъж, ако има някакви места, където пропускам. Но... Тихо бе, Iron Man. Добре, че го е набарал някой ромче. Гледай как го ще набараш и направи, ела тука. Да, ще го продаде за желязо. Ще го продаде, да ви го сложи ли в турбичка. В принцип аз не пропускам нищо. Ето тук също е проблемна зона. Господин, изпуснахте си една гайчица. Общо взето за ръцете е това. И ето така с езика проверявам дали е. О, да, гладка като лом. Е, не, това вече е критично състояние. Съжалявам, но трябваше да го кажа. Е, той се ближи сам. За да провери дали има косми. Ти представяш ли си? И ако има, какво ще ги облизал? А, гладко е. А дали му става пишката като прави така? Не знам. Марина, вече последното нещо, което преминавам с бръснето е... Моите тестици, както казах, никога не го правете това с машинката, никога не го правете. Най-опасното за най-накрая остава. Моите тестици, по принцип, до сега бръстал само чужди. Заднъж неговите лични тестици. Не слагайте машинката върху тестици, защото ще съжалявате много. Само тестиците върху машинката можеш. Слагай така. Какъв е проблема? И без да изпадам в огромни детайли, също мисля, че вече е късно за това, просто държа пениса си нагоре и в посока надолу, ето така, а не ето така. Ми не мога да си го представя, трябва да ни покажеш. А той сега да на земя си дигне пениса и да влезне в кадър. Ама не, той нагоре ли видя? Държа пениса си нагоре. Минавам надолу, после дигам си ето така крака и минавам и самата област. Припикавам мивката и продължавам. Диги. Която е между самите тестици и вече задника ви. След това леко заобикалям отстрани, където е самата зона, която минах с машинката, която е където се трият боксерките и бедрото. Е, това не е много конкретно къде се трият боксерките и бедрото, защото то бедрото... Е, не, тук по средата, вътрешното бедро, къде се трият. Ами да кажа вътрешното. Слагам стабилно количество пяна и още в началото забравих да кажа, че е хубаво да използвате специално самобръсначка за бръснене на тялото, която редовно да изменяте ножчетата. Да не използвате самобръсначка за бръснене на
тюлени. И другото, което забравих да кажа за тестисите, е, че този канал, който е между лявата и дясната, мисля, че разберете тази лека чертичка. Това съм чул, че не е хубаво да се бръснем. Доста приятели са ме питали докъде да си бръснем пениса. И остава там някакви дълги косми, но навсякъде гладък и изведнъж някаква така прическа като рок-н-рол е така нагоре. Да, и сигурно си я прави с гел. С гел, да. Ами, моето право е докъдето има косми. Защото някой път растат и нагоре, мисля, че ме разберете за какво говоря. Както казах, не бръсна над пениса, защото там ми стават ужасни браснали косми, но самите тести са задължително, защото, както казвам, над пениса не бръсна, защото там остават враснали косми. Да разбираме ли, над че... Над пениса, т.е. примерно тук му свършва пениса и той тук отгоре във въздуха. Не, бе, не, над пениса, дето ти е под корема, под пъпа, тая част. А, това го разбирам поне аз над пениса, защото му става. Е, чай са, аз, ние не му виждаме тялото надолу, обаче по това, което той разказва, има места, на които не си маха космите и места, на които го прави. Обаче той, ако се прави навсякъде гладък, има го... някакви такива зонки, на които си оставя косми, то изглежда много грозно. Едва ли така прави? Е като изоставен тропически остров. Да, с палмичките. Като савана. Да. Тука има, тука нема. Тука има, тука нема, тука има. Ама става въпрос, че... Какво? Той казва, че там не е самобръсначка. Дори там да ги минава с машинка само. А, не, не, на тестисите с машинка не. Не на тестисите, над... А, тука горе, да. Да, над... големия Марто, както той го нарече. Благодаря. Той там не ги маха, което означава, че там не е гладко, а там си има такива. От машинка, само дед ги е минал с 0,5 мм. Дори не знам, що влизаме в такива подробности. Защото ни интересува дълбоко. За пети пореден път и не мога да го подчертая достатъчно, никога не слагайте машинката върху топките. Ако правите нещата прямо, просто кожата става деликатна като кадифе, гладичка и става супер. И като ламарина де. Като ламарина де. Като ламарина де, мек. И общо взето е това, това е моята рутина. Сега ще се изкъпя с гъбата, както казах, момент да спра душа. Ще се изкъпя перфектно. Да си изкъпя момент да спра душа и след това ще се изкъпя. Ще се изкъпя перфектно, той ни се заканва. Ще се изкъпя перфектно, между другото най-вероятно ще направи клип как да се къпете, защото предполагам, че 99.9% от вас не знаят как да се къпят. Ами той има клип за това, така че ако искате да реагираме и на него, дайте палец нагоре на това видео и напишете в коментарите: аре Марто! Аре голям Марто. Аре голям Марто, напишете в коментарите. Те на това ще го оставя за друго видео. И като завърших на това, искам да кажа, че това е моята рутина. Вашата може да бъде различна. То е толкова комплексно, че има хиляда начини да направиш тази рутина. Ние може да си слагаме вместо печката в банята, може климатика да си докараме. Искам да ви кажа нещо за бърсначката, понеже това е метал. Изкарайте хубаво водата от нея, вземете кърпата си и я потушете така, не така, защото ще обръснете кърпата. А, в обратната посока и след това излагам с един памук. Никога не ми е пукало за самобръсначките, които съм имал. Просто като вижда, че вече не стават, так кошчето, извинявай Дени. Хвърна самобръсначката. Да, защото хората не знаят, но Дени тук седи под масата винаги на нашите реакции и с. Но това го прави после в спалнята, така че няма да го показвам. С едно памуче, просто по същия начин попивам го с спирт и я търкам в същата посока, за да може да го дезинфекцирам и да няма вода, за да не раздясват самите металчета. А то в принцип не трябва да се дезинфекцира, когато почнеш да правиш действието. А не когато си приключил, тогава да го направиш и след това директно да почнеш. Отнасяш въпроса към грешния Марто. Кожата ви ще става на петна и става ужас. Общо взето е това и предполагам са много хора с такива, ама как ще е това? Ти си луд, прекараш супер много време и така нататък. Ами всъщност да, прекарвам около час половина, както казах, веднъж от седмицата, неделя, за да подготвя тялото за през седмицата. И това е нещо, което ме прави щастлив, кара ме да бъда уверен, грижа се за себе си, чувствам се добре в кожата си и просто трябва да намерите вашата рутина и да я правите с постоянство всяка следваща седмица. Звучи се едно, това наистина ще те изгради като човек, да си бръснеш тялото всяка неделя. Той човек трябва да има курс като Юлин Толкин. Има какво да покаже човека, в смисъл намирам състоянието му и отношението му към космите за малко обсесивно. Сега едва ли чак е някакво заболяване, но вижда ми се странно на мене. Лично. Yes, daddy. Това беше днешната реакция, скъпи приятели. Благодарим, че останахте до края на видеото. Ако ви е харесало, може да споделите с приятели, да напишете нещо в коментарите, каквото ви е кеф. Ние вече сме дали някакви примери. Ряда косъм, Маре, малък, голям Марто. Да. Все тази, вие си знаете. Пожелавам ви приятна сряда, приятна седмица. Бъдете живи и здрави, готини, усмихнати, позитивни, емоционално готини. И се видим следващия път. Да. Чао. Аребате. Аребате. Опю.